газ. Всички плажове по родното Черноморие от 1 юни задължително трябва да бъдат оборудвани с медицински пунктове, реанимационен екип и необходимия брой водни спасители. Това са изискванията на Министерството на туризма към концесионери и стопани на пясъчни ивици. Готови ли са едни от най-големите плажове по Южното Черноморие за новия летен туристически сезон, както и осигурения достъпът на хора с физически увреждания? Сега отговорите на тези въпроси ще се опитат да ни даде Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей, Лори! Искам да те изненадам. Не сме на Бургаския плаж, а сме на плаж Харманите в Созопол. Е една от плажните ивици, които може да се похвали с печеления син флаг. А дали е готов плаж Харманите и не само всички големи плажни ивици по Южното Черноморие за сезона? Очаквам отговора от Кирил Спасов, който е от Асоциацията на концесионерите. Здравейте! Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители! Както вие сама казахте, да, плажовете са абсолютно готови. Имаме информация, че абсолютно всички колеги са готови за предстоящия летен сезон 2024 година. Знаете, че в събота на 1 юни официално се открива летния сезон и всички концесионери трябва да са подготвили своите плажове за предстоящия летен сезон, т.е. да са почистени, както вие сами можете да видите плажа зад нас, е идеално почистен, обезпаразитен, подреден с плажни аксесуари. И на 1 юни спасителите и лекарските екипи ще бъдат на своите места. Сега зад вас има един така наречен плаващ шезлон, който вашите колеги ще ни демонстрират как се случват нещата. Той е предназначен за хора с физически увреждания. Да, знаете, че тази година имаше промяна в ЗУЧК и всички концесионери от до година обаче имат задължение да осигурят свободен достъп на хора с увреждания до плажа. Ние всички концесионери, които имаме син флаг, така или иначе това е едно от изискванията и сме го изпълнили. И за сега ще ви демонстрираме този плаващ шезлонг, което е средство, така че пригодено специално, така че един човек, който е с някакви увреждания и няма възможност сам да стигне до водата и да се изкъпе. Т.е. с помощта на това средство и на придружител или съответно, ако пък човекът е без придружител на водните спасители, да се наслади и той на морската вода. Сега, като говорим за спасители, Иван Георгиев, който е представител на Сдружението на водните спасители, нали така? Вие ще ни кажете, има ли достатъчен брой водни спасители? Го коментираше се преди началото на летния туристически сезон за промяна в работното време на плажните ивици, което не всички концесионери и експерти приехте. Като за начало на летния сезон, да, имаме пълната готовност за да бъдат обезопасени всички плажове, като този, на който се намираме в момента. Благодарение съдействието на Министерството на туризма, това работно време няма да влезе в момента в сила. Оставаме с стандартното работно време 8-18 часа да има осигурена безопасност на плажуващите от страна на спасителите. До края на седмицата все още има обходни двойки. От 1 юни де-факто всички спасителни постове ще бъдат оборудвани с водни спасители и тогава нещата ще бъдат по-сигурни за нас, плажуващите. В момента обаче и температурите вече са високи, само че високи са температурите на въздуха, на водата не са. Какви рискове крие морето в момента? Основният риск към момента това е студената морска вода, тъй като, както казахте, температурата на въздуха е доста по-висока спрямо тази във водата и когато са се напекли хората, рязко влязат във водата, може да се получи такъв спад и стрес за организма. От кога започва 100% заетост на спасителите, защото знаем, че въпреки, че от 1 юни се увеличава броят им, те така или иначе поетапно ще се запълват позициите? От 1 юни, действително, поетапно ще бъде увеличен броя. Съответно, от 1 юли, по държавни изисквания, трябва да бъдем с максимален брой спасители, съобразно нормативните документи. И последно изречение към господин Спасов. Какъв сезон очаквате? На първо време се надяваме времето да бъде благоприятно, защото миналия сезон просто имаше туристи, но времето беше много лошо. Затова си пожелавам, както на себе си, така и на всички останали колеги, едно хубаво и топло, спокойно лято. И се надявам
да има повече туристи, защото, както казах и преди малко, тази година има рекорден брой плажове с син флаг, т.е. ние и доста наши колеги държиме много високо ниво. Класирахме и Слънчев бряг на 84-то място. За първи път сме в топ 100, български плаж влезе в топ 100. Това е едно световно признание, което аз личкото концерт се гордея много с него и искам да апелирам всички наши съграждани, защото аз винаги съм казал, че по-хубави туристи от българските туристи няма, да посещават все повече и да се наслаждават на нашото Черноморие, независимо къде са избрали да летуват. Много ви благодаря. Пожелавам ви наистина един успешен сезон на водните спасители, без проблеми и без аварин. Както видяхте, всички плажни ивици в по-големите общини в южната част на Черноморието, т.е. в Бургаска област, вече са готови и очакват своите гости. Самите плажни ивици предлагат един изключително добър комфорт и най-важното, с което да завърша, е на повечето места няма да има увеличаване на цените на чадъри на шезлонг. Благодарим ти, Цеци, за тези новини от българското Черноморие. Пожелаваме хубаво лято с хубаво време.